Както казваше, как и какво ще им бъде зачетено? Кога са забелязали въдва? В кой момент, да? Това е. Италия. Аз нямам нищо против да я гледам тази композиция, да ти кажа честно. На мен ми е интересна, харесва ми. Има интересни моменти в нея, танцовална е. И доста сложно. Сега са сложност са вие специалистите да преценявате наистина тези детайли, които отличават една от друга композиция, която може би иначе изглежда атрактивна на публиката. А това да комбинираш наистина някаква идея и танцовалност в сложност, ти да виж пилотаж в вашия спорт. И наистина ще бъде много интересна битката на Олимпийските игри. Аз не случайно казвам, че тя ще бъде затихвата основно между Италия и Русия, защото въпреки че русиите губят световните игри в последните години, са неизменно олимпийски шампионки от Сидни 2000-та година насам. И със сигурност няма да се дадат без бой в Лондон. А пък италианките са решени да вземат най-накрая олимпийска титла. В тази битка на големите, на лъвовете, се надяваме да се намесим и ние. Естествено. Естествено. Просто имаме всички шансове. Силни сме, момичетата са добри. Дай Боже да са здрави, просто да протече цялата подготовка както трябва. Аз смятам, че имаме всички шансове за медал в Олимпийските игри. Хубавото сега е, че ще видим Италия, Беларус и България един след друг. Ансамблите, които основно ни интересуват в многобоя. И ще можем да направим пряко сравнение в композициите им с ленти и обръчи.